DaVinci Resolve 20 вече е тук и ето какви са новостите. Първото нещо, за което ще си поговорим, Adobe го имат от много време, а в DaVinci 2 сега идва, а именно Keyframe панела, който улеснява адски много работата на монтажистите и ето за какво говоря. Тук може да настройвате много по-лесно и прецизно кейфреймовете във вашите видеа. Второто нещо е Voice Isolation и няма какво да се лъжем. Предишната версия беше супер добра, а тази направо е уникална. Нещо, което не очаквах, че ще го добавят, но го добавиха, е именно това да си анимирате субтайтърите и то доста добре. Последният тул, за който ще си говорим, е Music Remix Tool, който да, Adobe го имат от преди доста време. На мен много ми липсваше, когато започнах да работя с DaVinci Resolve, но ето че в момента и те го имат. И какво прави този инструмент? Може да ви скъсява и ви удължава музиката, така че тя да пасе на вашето видео и да не звучи никак за все едно е кътната. Кажи ми в коментарите коя от новите функции те изкефи и би я ползвал още днес.